Диджле моли Юсуф да я разтрие. Казва му, че Гюлгюн иска да го премести във фирмата, Ферит взима китарата и изпява една песен по молба на Асуман. Юсуф се качва на терасата, Сейран му нарежда да се маха. Юсуф изподеля, че искат да го преместят на работа във фирмата, Сейран и Ферит отиват у Кязъм и му целуват ръка. Кязъм пита Сейран защо го е излъгала. Ферит отговаря, че въпросът вече е решен и трябва да го забравят. Ферит упреква Кязъм, че е насилник. Кязъм отвръща, че неговата дума се чува и бащата трябва да тормози дъщерите си, за да оценят съпрузите си и семейството си. Ферит се ядосва и си тръгва. Той не иска да сподели със Сейран за какво са си говорили с баща и Пелин горчиво съжалява, че се е запознала с младежа. Бълръки казва, че може би така е по-добре. Ферит купува тенис маса, за да довършат мача с Сейран. Ферит печели, но Сейран се противи, защото не иска да ражда, а да учи в университет. Ферит и казва, че е съгласен да учи и Факът споделя с Орхан, че ще се радва, ако Фуат и Суна се оженят, защото тя ще го дари с дете. И Факът възнамерява да раздели Асуман и Фуат. Ферит иска да знае какво са преживели Сейран и Юсуф. Тя отговаря, че това е нейното минало. Ферит вика Юсуф да го пита дали е имал нещо с Сейран. Сейран му казва, че се срамува от положението, в което я поставя. Ферит пита Юсуф дали са били интимни с Сейран. Юсуф отговаря положително. Султан подслушва зад вратата, Сейран удря Юсуф и го гони от стаята. Обяснява на Ферит, че бившият и лъже. Ферит не вярва, че Сейран е девствена. Той избухва в ревност. Сейран казва на Ферит, че е комплексър и че се срамува от него. След това започва да плаче. Ферит излиза от вкъщи и моли Абидин да отидат и да се забавляват заедно. Сейран настоява с Юсуф да говорят. Ферит споделя с Абидин, че Кязъм е омъжил Сейран на сила. Абидин го съветва да не се рови в миналото. Според Ферит, Сейран още обича Юсуф.